на избори 2024. Предизборен диспут. В ефира на програма Христо Ботев, а и във Facebook страницата на програмата продължаваме с втората част от безплатния предизборен диспут на тема Националната културна политика и финансиране на българската култура. Тя е договорена в подписаното споразумение между Българското национално радио и политическите сили. Всеки от участниците разполага с по 9 минути и ще се представя по поредността, определена чрез жребий, изтеглен в Централната избирателна комисия за участие в предизборните прояви по Българското национално радио и Българската национална телевизия. Напомням екипа, който работи за вас. Редактори са Мариана Ганчева и Яна Пункина, музикален редактор Албена Велева, звукорежисьори са Марина Димова и Никола Попов, а аз съм Таня Димова. В студиото вече са втората група участници. Това са Максим Велков от политическа партия КОЙ, компетентност, отговорност и истина, водач на листата Седми Мир Габ и втори в листата 25-ти Мир София, Явор Брейчев от политическа партия Правото, водач на листите 4-ти Мир Велико Търново и 24-ти Мир София, Мария Илиева от политическа партия Величие, водач на листата 16-ти Мир Пловдив и втора в листата 23-ти Мир София, Лъчезар Аврамов от коалиция от партии Моя страна България, водач на листите 2-ти Мир Бургас и 23-ти Мир София и доктор Радко Ханджиев от коалиция от партии Русофили за България, водач на листата 26-ти Мир София област. Здравейте на всички. Здравейте, и добре дошли. Радиослушателите. Ще видите времето си на монитора пред вас. Предлагам ви да ви напомням, когато ви остават 30 секунди, за да имате време за заключителни думи и призиви. Ще започнем с въпроса за дяла и процента от брутния вътрешен продукт, който отива за култура у нас. Той е различен от, да кажем, този в страните от Централна и Източна Европа. Как бихте работили за постигането на по-висок процент? Какъв би бил той и на къде трябва според вас да се насочат средствата? Започваме с господин Велков. Значи, как да се работи за повишаване на процента? Има само един единствен начин — в Народното събрание да се опитваме да убедиме, че държавата на духа просто трябва да почне отново да се съгражда. Защото днес в управлението на държавата изчезнаха хората, които се бореха, мечтаяха, работещи се съграждане на държава на духа. А днес е ни тунеяци настанени там, които духът на държавата свеща. В България по принцип е изкривена технологията на финансиране на културата. По принцип навсякъде се финансира, отпуска се годишната субсидия, проект се защитава, отпуска се субсидията за проект и на края на годината се прекратява проекта и парите се връщат в бюджета, което е изключително пагубно за самата култура, защото голямо количество от проектите просто не са довършени, те не могат да бъдат продължени и на нова година, на следващата година, като тръгнат на ново, могат и да не бъдат финансирани, в резултат на което се унищожават цели пътеки на развитие. Изключително тежка е тази картина, примерно при археологията, където като финансират някой за проект, той го почва да го работи, на следващата година не го финансират, в резултат на което настава празник за иманярите. А може би всъщност това прави тази днешната държава. Осигурява работа на бандитизма. Други неща могат да се правят. Още не знам колко трябва да говоря в началото. Имате колкото прецените. Ако сте се изказали по въпроса, ще дадем думата на господин Брейчев, за да каже каква е визията на политическа партия Правото за дяла от брутния вътрешен продукт, който отива за култура. Добър ден на радиослушателите. Явор Брейчев се казвам. Политическа партия Правото ще се бори за реформи в културния бранш и от гледна точка на финансиране, ние смятаме, че парите не са малко в тази област, а по-скоро има нужда от контрол на разходване на средствата, защото виждаме, че в последните дни излизат скандали с източване на държавно финансиране през театри. Предполагам, че това е както във всички други области на,
на обществения живот в България след като наследство от досегашното управление, бих казал. Тоест, вие няма да работите за увеличаване средствата за култура, а по-скоро за тяхното разпределение и най-вече за контрола на разходването им. Разбира се, работи за увеличаване на финансирането, ако има възможност, но на първо място, според мен и според нас, трябва да се прекратят източванията на тези средства. Госпожо Илиева? Да, аз бих започнала малко по-далеч. Директно да говорим за процент от брутния от разхода в бюджета е малко по-ограничаващо. Аз бих започнал там, че културата, изкуството е нещо, което прави една нация такава. И всяка една държава няма да я има и народ няма да го има, ако нямаме нашата култура и нашия бит. Което означава, и това го има и в Конституцията на България, което е пак един пример за хубав закон, който обаче не се прилага по подходящия начин. Културата, всеки български гражданин трябва да има право и възможност да се докосне до култура и изкуство. За нас културата и изкуството е от изключително голям приоритет в партия Величи. Не е тайна за никой, че самата партия е единствената, може би, от всички други партии, която се е създала около един обект, наречен исторически парк, за да бъде той защитен. И това е едно място, където може да срещнем събирателен образ на бита, културата, изкуството и историята на едно място. Нашето виждане за това, което наблюдаваме и както обикновено се случва, винаги когато се стигне до разговори за бюджети, те се концентрират в разходната част. Парите винаги са малко, винаги има един куп изискване, сядат примерно Министерство на финансите с Министерство на културата и другите съюзи и представители на гилдиите. И Министерство на финансите казва как не стигат парите и вадат едни счетоводни снимки с едни конкретни цифри. И от другата страна се изважда един дълъг списък с много изисквания, за които никога няма пари. Най-накрая с много дълги преговори, миналата година тия преговори, целият бюджет беше 460 милиона, ставаше въпрос за около 120 допълнителни, които обаче пак отиваха, за да се увеличат и без това мизерните заплати на хората от културата и за социални осигуровки. Социалните осигуровки отиват на едно място, което колкото и да се увеличат вноските, дупката там постоянно расте. Заплатите, колкото и да ги увеличават, са винаги в момента мизерно малки. Хора на изкуството, които са посветили живота си, които са едни изключително специфични кадри, които се обучават от невръстна възраст, са подложени на едни подобни дискусии, които в никакъв случай не могат да се свържат с полет на духа, някаква възможност за творчество. Те са наистина хоровете в България, оркестрите в България, историческите обекти в България. Всичко това е буквално на самоиздръжка, оставено на самотек буквално. И затова нашето виждане е да се обърнем и към приходната част, която може да бъде много повече, ако ние използваме всички ресурси, с които България разполага, и да имаме една обща стратегия за култура и изкуство, която включва в перото култура, ние включваме и архитектура, и традиции, и музика, и изобразително изкуство, и балет, и всякакви други изкуства, и туризъм. Защото, ако ние използваме всички дадености, които имаме, най-старата държава в Европа, с толкова много исторически обекти навсякъде из България, имаме прекрасна музика, нашия български фолклор, който впечатлява всички хора от целия свят, и сме, ако с нещо, кажем, България ни разпознават в чужбина, това е мистерията на българските гласове, нашата музика, нашите традиции, нашата традиционна кухня. Всичко това заедно с образованието, разбира се, т.е. ние си представяме ръка за ръка да върват образование, култура, изкуство и туризъм.
Тоест, от съвсем невръщна възраст, децата трябва да започнат да се образоват в различни видове изкуства, да имат достъп до културата, да се научат на елементарни понятия, навици, да се разкрият техните таланти, за да могат да се развият. Тоест, всякакви клубове по интереси, възродяване на читалищата, драматизъм, балет, хорове, всякакви школи по музика, по рисуване, да се развиват от съвсем малки децата, след което вече тези, които се откроят, да бъдат поемани в специалните учебни заведения. И вече, когато те израснат като едни зрели хора на изкуството, те могат да прославят България по целия свят. И да имаме продукт, в който туристите, защото туриста иска да отиде в една държава, за да я види. Да види как изглежда България, какво представлява България. Примерно една архитектура, ако погледнем, като кажем, искаме френски прозорци, всички знаем как изглеждат френските прозорци, или готическия стил го свързваме с Англия, или стил сецесион, тук има няколко сгради, в София са австрийски стил, т.е. облика на България трябва да се свързва с нещо българско, архитектурата на сградите, нашата музика, фолклора, уникално нещо, 7-8 такт, сърдечния ритъм, това е нещо уникално. И така нататък много може да говорим, но за да можем да засегнем и приходната част, ако имаме един продукт с подходящата инфраструктура, с подходящия комбинация от култура, изкуство, бит, традиции, храна, музика, всичко това поднесено по един подходящ начин на чужденците, ние може да привлечем огромно количество туристи и подобни 460 милиона, за които всяка година се разправят, да бъде наистина, изобщо да не е тема за дискусия. И пак казвам, отношението на нашата партия е, може би, единствената, която е доказала с дела, че това е приоритет номер едно. Тя е създадена, за да може да се опази подобен обект и дано много като него да се родят на много места в България, където изобилстват исторически паметници, и дано хората наистина да припознаят себе си като българи, да слушат българска музика. В специално в Министерството на културата дори може да се направи специален отдел за фолклора, защото гърци, сърби, те слушат тяхната музика. От сутрин до вечер ние българите някак си не знам защо слушаме постоянно чужда музика. Предаванията на Националното радио, Националната телевизия, те представляват националния интерес. Те са огледалото на България пред света. Там трябва да има много повече предавания, които да засягат и музиката, и историческите обекти, и културните ценности, всичко това. Мога да ви уверя, че в ефира на Българското национално радио звучи много българска музика. И не само, говори се именно за българската култура. Остават и минута и 40. Продължаваме с господин Аврамов, който ще ни каже как партия Моя страна България предвижда да работи с процента от брутния вътрешен продукт, който се отделя за култура. Може да кажа, че изключително ми хареса това, което каза госпожа Илиева. И може би изчерпа темата. Ние може да помогнем в това отношение. Самия съм професор по квантова химия и физика и обикалям света по научна, а не по друга линия. И винаги към тези научни събития има културна част. Така че самия аз проявявам голям интерес и сега се връщам от Португалия и ходих по готически църкви и така нататък. Но искам да обърна малко повече внимание на политически акцент на предаването. Всъщност самата коалиция е адхок възникнала като реакция на ситуацията политическата в България. А реакцията е катастрофа. Включително и културно. Дълбока катастрофа. Моята функция даже не е като експерт да изложа мое лично или становище на партията, а да призова господавателите да променят нещата. В България всъщност всяка нация се отличава от другите само по културата. По нищо друго. А тук се води последователна политика за ликвидация на културата и за денационализация на населението. Но последователна, имам предвид десетилетна, както в здравеопазването, докторът. Ние сме го говорили по други поводи. Формират се три групи хора. Едните хора, бедни, които
дотолкова са концентрирани в изкарването на хляба, че те нямат време за култура и това, те не са обект на културата. Друга група хора, които са богати и не се интересуват, защото почти всички богати хора в България са придобили богатство си по престъпен начин и това не са хора на културата. И една трета група хора, които са хора формално на културата, които се финансират отвън. А когато се финансира отвън, се прокарва чужда култура. И ние много добре ги знаем кои са те. Така, значи, всичко това се дължи, т.е. още веднъж да кажем, национална, демографска, здравна и културна катастрофа, от която ние би трябвало да се опитаме да излеземе. Всичко това се дължи на тези, които управляват последните години. Чисто политическо изказване. Граждани, гласувайте масово и не гласувайте за мафията. Мафията. Мафията коя е? ГЕРБ. Бойко Борисов със всичките му пипала. ДПС със всичките му пипала. Не гласувайте за тях, защото ако гласувате, катастрофата ще продължи. Независимо от това какво ви говорят. Независимо, че се изтъква, че там били кадри. Там няма нищо. Там има десетилетни целево разрушаване на културния, икономическия живот на държавата. За сега така. Господин Ханджиев, доктор Ханджиев, вие от вашата партия как предвиждате всъщност този процент? Защото да, хората, които сега ни слушат, някои от тях и може би една значителна част са свързани с културния сектор, тъй като все пак дебатът се води по програма Христо Ботев, която е програмата за култура, образование и наука на Българското национално радио и тези хора се вълнуват от това по какъв начин ще се развие културния сектор, за това как предвижда коалиция от партии Русофили за България повишаването на културния, на дяла за култура, как ще се работи, в какви направления? Благодаря. Първо, Русофили за България поздравяват слушателите на радио Христо Ботев, както и всички български патриоти. На въпроса, на вашия въпрос е елементарен. Ето Конституцията на Република България. Член 54. Това са права, които са неотменими. Правото да ползваш националните и общочовешки културни ценности, да развиваш своята култура в съответствие с етническата си принадлежност, която се признава и гарантира от закона, свободата на художественото, научното и творческото и техническото творчество се признава и гарантира от закона, изобретатели, авторски права, сродни права се закрият от закона. За съжаление, през последните 35 години, с малко изключение, в така наречения парламент, който е законодателен орган, присъстват лица от родители, които престъпват тези норми, задължителни норми. Те са заповедни норми. Нормите на Конституцията имат заповеден характер и заделят с всеки счетоводителски шметери някакви нищожни средства за българската култура. Т.е. за отродяване на българина, за закриване на българската държава. И затова аз искам да призова всички български патриоти да гласуват за Русофили за България с номер 25. Защото ако влезат в парламента патриотично настроени депутати, тогава ще се измени тая пропорция, защото от тук започва възраждането на България. От културата, от училищата. Ние виждаме, освен член 54, който е фактически суспендиран, суспендиран е и член 3. Българският език е задължителен. Виждате навсякъде, надписите са на чужди езици, по магазини, по къде ли не. А даже и по някой път и по радио Христо Ботев. За съжаление. Анонси. Така че първото нещо, което трябва да се направи, е българският избирател да избере такива личности, които да поемат ангажимент да възстановят непосредственото действие на Конституцията. Мисля, че програма Христо Ботев успява да затвърди
качеството на българския език и доста работим в тази посока за това какви са стандартите. Продължаваме с господин Велков на тема свързана с скандала в театрите, която господин Брейчев така или иначе повдигна. Успяхте до този момент по един или друг начин да изложите вашата идея за стратегия как ще работите в сферата на културата и когато става въпрос за такива скандали, които изискват контрол, който също беше споменат, как би следвало да се контролира разходването на бюджетните средства за култура? Господин Велков. Те първо трябва по друг начин да се разпределят, за да може да им се осигури реален контрол. По принцип, примерно сега в галериите, когато продават произведение на изкуството, галерията се удържат над 40% остава за галериста, за галерията, която за пространство. За твореца остават другите, но той всъщност се направи от тоталните разходи и от това той живее. Тоест, всъщност се унищожава. Реално трябва да има национална политика за възраждане на българската духовност, на българската култура, защото тя, както каза професор Аврамов, тя просто я няма в момента, тя е смазана. Това може да стане през увеличаване на средствата. Когато сложиш приоритет българска културата на твоята държава, на твоето население, тогава приоритета на оръжието отпада. Приоритетният разход става разхода за култура, за отглеждане на културни дейци, на всяко семе, което се покаже и покаже, че има някаква идея, някакъв стремеж, нещо да сътвори, то да му се даде възможност да го направи. В момента това е невъзможно. В момента трябва да има някакво финансиране отвън, препратка към професора права, но той вече изпълнява други поръчки, той не изпълнява поръчките на държавата и постепенно се смива, значи нашето управление 30 години изпълнява една основна поръчка да смие и да обезличи българската държава, да обезличи българското население. Резултатът е този, че тези, които могат да работят и искат да направят нещо, бягат навън. Те не бягат от България, те бягат от застрашеността в България, защото ако нещо тръгнеш да правиш България, ще ти се стовари цялата държавна машина върху главата и няма да ти позволи, ако не дадеш на някой нещо, някакъв процент, нещо подобно. Културата в момента и самите и музеите музеи, галерии, те не могат, нямат достатъчно добро финансиране. Те за елементарен капиталов разход се молят, за да, примерно, да си купи кола или нещо, да се купи. Нали, има такива, да речем, съвсем технически, може би грешен пример с кола, но такива, на тези да, неща са нужни. Да, по-скоро залите и галерийните пространства да, се насочват. Да, значи за да се направи някакъв капиталов разход, там трябва да се осигурят средства. Средствата така ги отпускат, след това ги урязват и ги дърпат. Същото и с артистите. Отпускат им един бюджет, те правят бюджет на представлението си на това и изведнъж им дърпат им обратно част, имат право да дърпнат част от отпуснатите средства, в резултат на което тези институции увисват във въздуха от финансиране. Това е всъщност, това генерира тази щета, за която говорим сега в България, че видиш ли, това е отзор от притеснение, че тези хора трябва да се хранат. И този управленец, който е тръгнал, той търси вариант за финансиране. И за съжаление, като попадне на такива, може да се спъне и може и да падне, както се случва в момента. Но той не го прави за лично обогатяване. Той с тези средства всъщност осигурява едни прилични възнаграждения на участниците в процеса на изграждане на културата на тази държава. Това, което всъщност държава, управленците, тези, които 30 години мачкат държавата, като почнеш от ДПС, през ГЕРБ, през СДС, през всичките тези поми, които все още са ни залели държавата, това е крайният резултат. Финансирането е симулативно на културата. Прави се, че има финансиране, но всъщност няма финансиране. И докато тези културни дейци, които преди 1989 година получаваха, защото цялата държава работеше за тях тогава, с изключителни доходи ги осигуряваха, в сравнение с другата част от населението, защото то работеше за тях, тогава създадоха дух да се борят против тази несправедливост. Време е да се усетят и да почнат да се борят против истинската несправедливост. Това е тези, които са непрекъснато във властта.
Едни и същи са 30 години във властта. Едни и същи избираме. Какво различно очакваме да се случи, освен спихването на културата в България? А политическа партия кой какво различно всъщност предлага? Политическа партия кой това предлагаме? Да се защитава, да не се тези бюджети, като когато се отпускат, да нямат право да бъдат просто технологични промени. По-голяма роля на държавата в финансирането, в икономиката на държавата, по принцип на държавата. Ние сме евроскептици. За нас този Европейски съюз в този си вид, така работещ, е против населението на Европейския съюз. Конкретно и против населението на България. За НАТО изобщо не искаме да говорим. Те са една терористична организация, реално за нас. Ние в момента не осигуряваме пари за култура, но осигуряваме пари за културно убийство на хора в друга държава. Това е пълен нонсенс. Минута и 58 ви останаха. Господин Брейчев, споменахте, че ще работите за реформи и имате идея за това как да се контролира разходването на бюджетните средства за култура. По какъв начин обаче и за какви реформи всъщност говорим? Значи аз трябва да направя едно уточнение, че не съм от бранша на културата. По-скоро съм технократ, така че разсъждавам от гледна точка на потребител, ако може така се каже с тази дума на култура. И основно според мен корупцията може да се бори от хората отдолу и по места. Просто хората не трябва да си затварят очите и да се обръщат на другата страна. В последните случаи, които прочетох в пресата сега, нали, не знам точно как са механизмите на корупция, но доколкото аз разбрах, това е нещо съвсем елементарно, назначаване на някакви мъртви души и така нататък. И фактически случая се е разплел от обикновени хора, които са подали сигнал. Така че, какво повече от това да се направи? Ако хората масово не започнат да се борят с това нещо, да сигнализират, няма как да се случи. Въпросът е да не се стига до тези моменти за подаване на сигнали. По какъв начин политическа партия Правото все пак ще работи в посока на това да има положително развитие и, както казахте, гледате от гледна точка на потребител, значи може би все пак имате идея за това какво е необходимо дори от тази гледна точка, тъй като хората в културния сектор всичко, което правят и създават, го правят именно за крайния потребител, за хората, за публиката, за зрителите, слушателите. Не знам доколко е точно така, защото според мен творците, ако работят само за вкуса на публиката, това нещо ще се превърне в... Може да не е за вкуса, но го правят за хората, макар да, и да изкарват пари за хората, пари естествено. Има част, които го правят и заради чистото изкуство, нали така, да го кажем. А една партия няма как да се бори с корупцията, ако не е във властта. Просто... Затова ние призоваваме хората. Политическа партия Правото е създадена от хора, които така или иначе по някакъв начин са пострадали от корупция, от липса на правосъдие, отказ от правосъдие и така нататък. Госпожа Колева, която е лидер на партията, е дългогодишен адвокат. Тя се занимава с много дела, е повдигнала по повод неизпълнение на магистратски задължения и така нататък. Има повдигнати сигнали срещу магистрати, прокурори и прочие. Въпросът е, че няма как една партия, ако не е във властта, ако хората не гласуват за нея, да има някакви лостове против корупцията. Още повече, когато постоянно се възпроизвежда един и същи модел с години и десетилетия и вече може би 20 години стават. Това нещо се вкоренява като национален менталитет. Говоря не само в областта на културата, говоря изобщо като цяло. А иначе, където има финансиране държавно, там ще има и опити за корупция, това е ясно. Навярно е ясно, но идеята е да се борим с това. Госпожо Илиева, вие как виждате контролирането на разходването на бюджетните средства? Тъй като споменахте каква е стратегията на вашата партия. Да. Ами, за съжаление, да, и аз разбрах за последните новини по отношение на корупционни скандали в сферата на културата. За съжаление, и там вече тези порочни практики са стигнали.
От друга страна, хубаво е това, че подобни средства са дадено е възможно децентрализирано да се изразходват по места, но там пък имаме местната власт, местния кмет, местните структури и корупционни схеми, в които тези пари някъде отиват. Някакви хора се облагодетелстват от тях. И за съжаление, много често става въпрос за зависимости, много често става въпрос за буквално корупционни схеми, които ги има абсолютно навсякъде. Няма как да се постави някой наблюдаващ до всеки един и да се пази всеки един обект и да се следи всяка една фактура. Общо взето, гражданската съвест, да, наистина е едно от нещата, които, на които всички ние разчитаме не само за корупцията и не само сферата на културата, въобще изобщо за цялата политика и за цялата система, в която всички ние битуваме. 30 секунди ви остават? Да, ми спирам до тук, за да добре. Си ги използвам накрая. Благодаря. Господин Аврамов, нека се пак продължим да говорим именно за идеята за разходването, защото в крайна сметка сме се събрали да говорим за темата, свързана с финансирането на българската култура, и е важно да видим по какъв начин се, каква е стратегията на всяка една от партиите, които са заявили участие в този диспут, и да разберем по какъв начин искате да бъдат разпределени средствата и след това как да бъде контролирано тяхното разпределение, защото все пак говорим и за една методика, с която се надяваме все пак да бъде работеща. Така. Значи известно е, че в България за култура в бюджетите се определят по-малко от 0,5% от средствата, а в европейските страни около 1%, около 1,5% и така нататък. Значи размера на бюджетните средства са пряко свързани с потенциала на корупцията. След като държите определено съсловие, било лекари, било културни дейци, творци, в бедност. Значи вие култивирате стремежи хората да си докарат допълнителни пари. И когато не могат да ги докарат по друг начин, освен чрез измама и корупция, те това правят. Хората не са глупави. Това е политика. Това е десетилетна политика. Тези хора, които крадат пари, не биха ги крали. Ако има справедливо заплащане, ако има нормални обществени отношения. Затова първо трябва да се помисли сериозно за повишаване на заплащането и да не се държат особено тези така тружениците на културата, които са на средно на ниско ниво. Това са музейни работници, това са даже учени, които получават толкова минимални доходи, че те обръщат поглед на друго място. Хората на културата обикновено са духовни хора и ако нямат битови проблеми, не биха крали. Значи аз това твърдо съм уверен. И затова проблемите не са от тях. Това са обществени проблеми, които се култивират от политиката. И затова моята, и аз понеже не съм точно културен дец като вас, макар че между наука и култура има толкова много общо, че няма защо да го подчертаваме. Моята функция тук е чисто политическа. Чисто политическа функция. Ако искате, драги гласоподаватели, наши сънародници, културата да е достъпна за вас, да бъдете културни хора, децата ви да израснат като културни хора, трябва да гласувате за други хора. Изолирайте мафията. Изолирайте, отстранете ги партийно и персонално от властта. Ако не го направите това нещо, ако следващите избори пак спечели ГЕРБ, ако пак Бойко Борисов седи на първия ред на парламента, ще бъдем прости, децата ни ще бъдат още по-прости. Господин Ханджиев, вие какво ще ни кажете по повод това как може да се контролира разходването на бюджетните средства, свързани с култура? Ами, отново въпросът ви опира до възстановяване непосредственото действие на Конституцията. Но преди това да направя едно уточнение. Ние не сме потребители на културни ценности, а правоимащи, което е съществена разлика. Няма пазар на културни ценности. Културата е широко понятие, което включва и науката, и образованието, и всички дейности, които оформят един гражданско
граждански човек, патриот, който отстоява интересите на нацията. Що се отнася до контрола, казвам, възстановяване на непосредственото действие на Конституцията, насочват вниманието на всички слушатели в момента на програма Христо Ботев. Ами, отворете Конституцията, прочетете преходните заключителни разпоредби, параграф 4 във връзка с параграф 3 или не 2, и ще видите, че считано от 12 юли 1992 година България няма легитимна съдебна власт. След като няма легитимна съдебна власт, как може една нелегитимна съдебна власт да контролира кръците? Когато тя е част от тази мафия, за която говори и професор Аврамов. Тоест, какво бихме направили ние? Нали? Възстановяване непосредственото действие на Конституцията, което на първо място легитимна съдебна власт да се създаде, да се възстанови българското училище, то има възрожденски традиции. Нека да припомня, че близо 100 години след освобождението, при едно посещение в България на Маргарет Тачер в качеството си на министър на образованието в кабинета на Едуард Хит, тя беше удивена от равнището на българското училище и го оцени като една от най-добрите, като система на образование, една от най-добрите в света. Ето ви. Ще ви дам и един друг пример. Преди 20 няколко години бях акредитиран кореспондент в Унгария. Едно интервю с Бела Помагач, председател на Съюза на унгарските писатели, ми каза, че всички разходи на културните организации, на творческите съюзи, ток, газ, найми и така нататък и така нататък, се поемат бюджетно от съответните общини, на територията, на която се намират, а съответно тия разходи пък се предвиждат в националния бюджет. Това е едно. Второ, Унгария е страна членка на НАТО и членка на Европейския съюз, както и България. Защо не се ползват тия добри европейски практики? Второ, 1% всяка фирма може да отделя 1% от данъците си за културна дейност, под тяхно и за научна дейност. Така ли е? Така е в цивилизования свят. В света, който съблюдава своите конституционни задължения. И на трето място, примерно в Унгария, пак ще ви дам пример, е възприят американският закон за чуждестранните агенти. Американският закон и примерно неправителствени организации, които получават финансиране отвън, за да подриват пряко или косвено реда, установения ред в Унгария, се облагат с 25% им прибират от това, което получават от чужбина. Разбира се, това е една палиативна мярка, но все пак е мярка. Но първо, идентифицираш чуждестранния агент, казваш, той работи против интересите на нацията, второ, взимаш му 25% от парите. Ще преминем сега и към нещо също важно в културния сектор, а именно дейността на Национален фонд култура. Тъй като и това е жизнено важно, той финансира творческите проекти, насочени към развитието на културата. Става въпрос за независимия културен сектор. Трябва ли да се промени начинът, по който функционира Национален фонд култура и как според вас, господин Велков? Трябва по принцип да се промени, както казах, националната политика към културата и този фонд, Национален фонд за култура, ще си намери място, когато издигнем в приоритет и за възраждането на българската култура. Той просто в момента сега е във въздуха, той е на никъде. Той каквото и да прави се сблъсква с корупционната среда, която управлява държавата. Говориме си, допреди малко говориме за културата, за корупцията, и ми тя, той, примера на управленците на държавата показва, че може да се краде. Къде се отидоха? Спомните ли си, че тези управленци подариха 1,5 милиона лева за едни пътища, които даже нямаха проект? Еми, защо тези хора, като гледат началника им какво прави, защо да не опитат и те да го направят? Същото е с този фонд култура. В такава среда
не може да има нормално функционираща структура, която да защитава някакви реални интереси, да съгражда нещо реално. Той непрекъснато сблъсква с нещо, където някъде на някой трябва да се даде. Просто няма как да се случи иначе. Остават ви 50 секунди, 49. Сега ще прекъснем нашия диспут заради новините на програма Христо Ботев, след което ще продължим до този момент. Господин Максим Велков има 45 секунди, Явор Брейчев 5 минути и 27, Мария Илиева 27 секунди, Лъчезар Аврамов 3 минути и 10 секунди, а доктор Радко Ханджиев 2 минути и 28 секунди. Оттам и от въпроса, свързан с дейността на Национален фонд култура, ще продължи нашия диспут, но след новините на програма Христо Ботев. Купуването и продаването на гласове са престъпления. Българско национално радио. Програма Христо Ботев.
Срещу търговията на гласове и битовата престъпност, полицаи проверяват ромските квартали в градовете Николаево и Гурково и село Паничерево. Подробности съобщава Даян Денев от Радио Стара Загора. Входовете и изходите на населените места са под полицейско наблюдение. Проверяват се частни имоти и търговски обекти в трите населени места. До този момент няма задържани за търговия с купен вод в област Стара Загора, каза началникът на отдел охранителна полиция при областна дирекция на МВР Стара Загора, комисар Антон Иванов. Конкретно за момента и за деня не мога да изнеса такава информация. Проверките текат паралелно. До момента няма установени такива данни. През тази изборна кампания в областната дирекция на МВР в Стара Загора са получени два сигнала за нарушение на изборното законодателство, каза комисар Иванов. В областна дирекция МВР Стара Загора до настоящия момент са получени два сигнала от предходните дни, които касаят по предварителни данни, съдържат такива за нарушение на изборно законодателство. Акцията ще продължи през целия ден в региона. За новините Деян Денев. Подновяват се разкопките на късноантичната и средновековна крепост до крумовградското село Храстово, финансирането от 60 000 лева от общинския бюджет. Сред акцентите в работата на археолозите е западната част на крепостта, където миналата година беше разкрит некропол с врязани в скалите гробове. Това ще бъде съпроводено с проучване на още гробове от средновековния некропол, който е доста интересен заради ритуалите и гробните съоръжения. Да се опитаме, ако имаме ресурси и сили, да проверим и едно свое предположение, така да се каже, да свържем двете части на крепостта в един маршрут и да проверим едно съоръжение на северната крепостна стена, точно по пътя между тези две ядра на крепостта, където предполагаме, че има друга кула. Каза ръководителят на разкопките, доцент Даян Рабовянов. Това е четвъртото археологическо проучване на крепостта до село Храстово, което ще продължи един месец. От чужбина британското правителство разследва 37 фирми, свързани с Обединеното кралство, за потенциално нарушаване на руски петролни санкции, но до сега не са наложени глоби, съобщава BBC. От Лондон предава кореспондентът ни Веселин Пълнов. Финансови санкции срещу Русия бяха въведени от Обединеното кралство и други западни страни след нахлуването на руските войски в Украина през 2022 година. Санкциите целят спиране на източниците на финансиране за руската военна машина и слагане на край на незаконната инвазия. Критиците обаче твърдят, че те са неефективни, след като последните данни показаха, че руската икономика расте. Какви точно са разследваните фирми не е известно, но BBC разполага с информация, че някои от тях са за морско застраховане. От Министерството на финансите заявиха, че ще предприемат действия, когато е необходимо, но посочиха сложността на случаите като причина разследването да се протака значително. Данните, получени от BBC с помощта на Закона за свобода на информацията, показват, че Министерството на финансите е започнало разследвания на 52 компании с връзки с Обединеното кралство, заподозрени в нарушаване на тавана на цените от декември 2022 година. Към август тази година 37 от тези разследвания са били активни и 15 са приключили, но не са били наложени глоби. От Лондон, Веселин Паунов. Сега в емисията прогноза за времето. Слушаме Мариана Попова. След обяд облачността ще е значителна и отначало в Западна България, а по-късно и в останалата част от страната ще има валежи от дъжд, на места и ще прегърми. Максималните температури ще са между 22 и 27 градуса, в София около 23. Утре преди обяд все още над Източна България ще е облачно, на места с валежи, но до края на деня и там валежите ще спрат. Преобладаващите максимални ще бъдат от 15-17 градуса в Североизточна България до 23-24 градуса на места в Горнотракийската низина и крайните югозападни райони. За София минимална температура около 12, максимално около 19 градуса. Чухте прогнозата за времето от Националния институт по метеорология и хидрология. Така завършва емисията новини в 14. Четете новините ни на bnr.bg, а всички емисии може да слушате отново на binar.bg.
на избори 2024. Предизборен диспут. В ефира на програма Христо Ботев продължаваме с втората част от безплатния предизборен диспут на тема Националната културна политика и финансиране на българската култура. Припомням участниците от втората група: Максим Велков от политическа партия КОЙ, компетентност, отговорност и истина, Явор Брейчев от политическа партия Правото, Мария Илиева от политическа партия Величие, Лъчезар Аврамов от коалиция от партии Моя страна България и доктор Радко Ханджиев от коалиция от партии Русофили за България. Всичките се представят по поредността, определена чрез жреби, и стигнахме до идеята за това как функционира Националния фонд култура и какви промени могат да настъпят в неговата дейност. А това ни отвежда до господин Явор Брейчев, който нямаше възможността да се изкаже преди новините, но сега може. Господин Брейчев, как виждате функционирането на Национален фонд култура? Трябва ли да настъпят промени? Какви? Според мен може да се дофинансира Националния фонд култура. Доколкото знам, някаква част от финансирането за културата идва от хазарта. Лично моето мнение е, че прекалено много хазарт има в България и по някакъв начин трябва да се пренасочат пари от тая дейност. Според мен не съвсем възпитателна за хората. Към култура. Това е вашата визия за това как може да функционира Национален фонд култура. Госпожа Мария Илиева каза, че ще запази своите 27 секунди за финални думи. Затова продължаваме с господин Лъчезар Аврамов, който също ще ни каже своята визия и тази на партията, която представлява, как може да функционира Национален фонд култура, който, припомням, че финансира творчески проекти, насочени към развитието на културата, иначе казано независимия културен сектор. Господин Аврамов. От моите 3 минути бих подарил на госпожа Илиева 1 минута, но регламент не ми позволява. Поради това, че тя изказа много нещата, които сами аз поделям. И групата колеги, които аз представлявам. Моето становище по този въпрос е, че в България и Конституцията, и голяма част от законодателството са много добри. И всичките тия стремежи за промяна и на основния закон, и на другите закони са абсолютно излишни, защото те са лобистки и нямат нищо общо с функционирането на обществото. Също важи за статута на Националния фонд. Ако не се променят хората, които оперират, или както доктор Ханджиев казва, не управляват, а властват в България, защото държавата не се управлява, тя се краде и се властва. Няма никакъв смисъл да се променят. Разбира се, трябва да се увеличи бюджета и да се контролира по механизми, които няма да ги измислим ние. Тези механизми за контрол съществуват и в Европейския съюз и въобще това не е толкова трудно. Лошото е, че стила на властване с десетилетия се прехвърля на по-долни нива и по този начин корупцията навлиза във възпитанието на хората. И това е обяснимо. Затова не са виновни хората. Хората са виновни за това, че са издигнали тези управляващи или властващи последните десетилетия и биха били още по-виновни, ако сега реставрират или поддържат тази политическа конюнктура. Остават ви минута и 8 секунди. Доктор Ханджиев, може да продължите. Говорим за Национален фонд култура и виждането за това как трябва да функционира фонда, какво трябва да се промени и трябва ли да се промени нещо в неговата дейност. Ами има ли фонд? Това са чиновници. Колкото повече чиновници, толкова повече корупция. Значи, чиновника трябва да се превърне в служител. Служител, отговорен на данъкоплатеца. Тоест, пак опираме до възстановяване непосредственото действие на Конституцията.
Така, и сега имам възможността да ви попитам в първата част на нашия дебат. Не ни остана време за това, но ми се иска да поговорим за финансирането на българското кино, тъй като и това е един от проблемите, към които често се насочваме, когато говорим за културата ни. Мисля, че е ясно, че един от постоянните нерешени проблеми в случая на Националния филмов център е невъзможността за усвояването на публичните средства за игрално и документално кино, а и за анимационно. Имате ли идея как могат новите български филми да достигнат по-лесно до своето финансиране? Всеки от вас, предполагам, е и зрител, освен всичко останало. Господин Велков, разполагате с 45 секунди. Можете да ми отговорите на въпроса, можете и да ги запазите. За заключителни думи искате да ги запазите. В такъв случай, господин Брейчев, ви имате 5 минути. Разполагате с най-много време, така че можем да поговорим за кино. За финансиране на българското кино. Да, защото видимо това е един от проблемите, особено когато говорим за Националния филмов център, за сесиите и за начина, по който често те биват спрени и парите се връщат обратно към филмовия център, а не отиват там, където всъщност са предназначени. Аз съм много наясно защо се спират тия сесии, защо се връщат парите. Добре, а по какъв начин, ето сега вашата партия, политическа партия Правото, предполагам в един момент, ако бъде избрана, ще заработи и ще започне да се интересува това как работи Националния филмов център, както и Националния фонд Култура, но като зрител и като човек, който участва все пак и е част от обществото на България, по какъв начин виждате какво може да се направи за българското кино? Как може да се финансира то, за да може да се създава повече българско кино, защото, както казваме, количеството определя качеството, разнообразието допринася за това зрителите да бъдат доволни и да гледаме в един момент наистина качествено българско кино и да могат авторите да упражняват професията си. Ами аз казах, ако се повиши финансирането, примерно се пренасочат по-голям процент от печалите от хазарт за изкуство изобщо и за култура, и в частност за кино, и ако се затегнат на разходите, в смисъл корупционните източвания, тогава ще остане повече финанси за кино. Иначе конкретно може би трябва да има някакво по-широк показ на идеите за нови филми. Нямам представа как се провежда, как е процедурата за финансиране на един филм. Предполагам, че има комитет за култура, който одобрява филма за финансиране. Да, има цял национален филмов център, който работи точно в тази посока. Господин Аврамов, вие имате ли отношение към това? Имате ли някаква, ако не е професионална гледна точка, то поне представа за това как наистина би могло българското кино да достигне до своята публика следствие на финансирането си? Всъщност твърде е конкретен въпрос, за да ви отговоря. Сами аз не бих казал, че съм достатъчно компетентен за такъв отговор, но в общия контекст това е свързано с общата тематика на нашия разговор. Става дума за повишаване на бюджет и става дума за повишаване на контрол. 51 секунди ви оставят. Доктор Ханджиев, ще ми отговорите ли на въпроса или предпочитате да преминем към друга тема, тъй като можем, разбира се, мога да ви отговоря на този въпрос веднага. Деполитизиране на тия чиновнически отношения, които са създадени, включително в сфера на културата, то не се във всички сфери. Тоест, в една правова държава, в която има работещи институции и легитимна съдебна власт, която да санкционира, ще има достатъчно средства за финансиране на качествени български филми. Не може да има цензур, някакъв цензур, който да казва това е добро, това е не. Има творчески колективи, които стигат до зрителя, зрителя оценява дали този филм е добър или не. Ние имахме култови филми, които създадахме още от 30-те години. Калин Орела, ако не се ме лъже паметта. След това да не изброявам Подигото, Мяра според мяра и така нататък. Хана Спарух. Така че достатъчно при онзи така наречен тоталитарен режим имаше творчески колективи, които създаваха ценности. Сега това го няма. Благодаря.
Така, предполагам, по-голямата част от вас, тъй като остават с малко време, ще искат да запазят последните си секунди за финални призиви. Затова отново стигаме до господин Брейчев. Разбира се, можем да поговорим и за това как може да се изготви стратегия за представянето на българската литература в чужбина, тъй като говорихме и за това колко е важно да се представяме пред чужденците. Може да се насочим и към дейността, тъй като и това споменахме, на българските музеи и галерии, но не знам доколко няма да получа същия отговор, който получих до този момент. Затова нека ви попитам, говорихме с представителите на партиите, които се явиха в първата част на диспута, за това как оценяват българската парламентарна култура в момента, като вземем предвид скандалите, на които станахме свидетели в последния ден на парламента. Така че, господин Брейчев, ще ми отговорите ли на този въпрос? Мисля, че на всички е ясно какво представлява българската парламентарна култура. Затова е този отлив от гласуване. Просто това е някакво циркаджийство, според мен. И с глобки циркаджийство, какво да ви кажа друго? Та тема просто не може да се отрази с културно говорене, според мен. А ние тук сме за култура. Така че не съм очарован, меко казвам, от парламентарната култура. А мислите ли, че все пак с културно говорене, с боравене с езика, бихме могли да говорим директно за нещата, които се случват и за проблемите и да доведем до промяна? В да, бихме могли със сигурност. Аз може би не съм толкова дорасъл да ги отразявам тия неща с културно говорене. Така че на ниво средно статистически българин просто отбелязвам, че съм не очарован от българския парламент, поради което съм решил да се включа по някакъв начин в политиката. Вашата мотивация да се включите в политиката лична каква е? Ето, разполагаме с 2 минути и 58 секунди да ни кажете защо в крайна сметка сте решили да бъдете част от политическа партия Правото и да имате желание да промените нещата, защото доколкото разбирам, всички тук сте се събрали точно с идеята за това да има промяна. Значи, като цяло политическа партия Правото е фокусирана върху антикорупция. От хора, които са, както казах, пострадали от корупция, от липса на правосъдие и така нататък. В частност и аз имам такъв случай. Отделно от всичко това, общия фон, който наблюдаваме тук от години насам, просто не дава никаква надежда да се оправи от само себе си. Да, какво предлагате вие, за да се оправи? Разполагате с 2 минути и 28 предлагам, секунди. Това е вашето време. Предлагам, доста от хората, предлагаме промяна в състава на цялата политическа класа, защото лично аз смятам, че не може да се очаква нищо добро, никакво добро развитие от цялата работа. Вече бяхме свидетели как се потуши един протест, как се модифицира и се стигна накрая до сглобка, която не е с името на коалиция. Нали, тук вече влизаме съвсем в политически неща, които са извън културата, но това за мен е нередно, да го кажем с най-меката дума. Добре, нередно и все пак, нека тогава припомним на нашите слушатели каква е националната стратегия за култура на политическа партия Правото и защо слушателите, които ни слушат в момента и се интересуват от култура, могат да изберат да гласуват за вас. Както казах, политическа партия Правото с номер 11 е фокусирана върху антикорупция, върху промяна и реформа на съдебната система, в частност в правораздаването, по което има много забележки, много хора са недоволни от това нещо, от изкривяване на правораздаването, от липса на добросъвестност, защото всички знаем, че законите могат да се тълкуват буквално, може и в духа на закона. Това ми е идеята. Така че, може да заложите на политическа партия Правото, номер 11, за да направите крачка към промяна. Реална.
53 секунди ви остават. Сега, в крайна сметка, на всеки му остава малко време, затова ще започнем по реда на жребия и всеки разполага със своите секунди. Можете да ги видите на монитора пред вас, за да каже своите заключителни думи и призиви и да призове слушателите ни да гласува за съответната партия. Господин Велков, започваме от вас. За да увеличим бюджета за култура над в рамките на европейските практики, за да осигурим разпространение на държавна фирма, за държавна организация за разпространение на книги, откупки, да се осигурим субсидиране на до 20% на произведение на изкуството, изберете бюлетина номер 24. Партия кой? 18 секунди ви остават, може да ги използвате, може и да се откажете от тях, вие изберете. Да кажа, няма какво да кажете повече. Господин Брейчев, вие имате ли желание да кажете още, да повторите или предпочитате да се откажете? Да, в частност финансирането на киното, повече антикорупционен контрол, повече честност при избора на филми, които да се финансират, защото предполагам, че и там има субективност при избора. Така че гласувайте за политическа партия Правото с номер 11 за антикорупцията в България. Така, госпожо Илиева, вие сте? Гласувайте с бюлетина номер 4 за партия Величие. Единствената партия доказала на практика отношението си към културата, изкуството и историята с делата си. Създала е мини модел как тези области могат да са адресирани и да работят в синхрон и да го приложат върху цялата държава и с помощта на сектора туризъм да генерират достатъчно приходи за сектора и да го извадят от мизерията, в която се намира в момента. Благодаря ви, господин Аврамов. Разполагате с 49 секунди. Разбира се, може да отговорите на някои от въпросите, които зададох, а можете да ги използвате както намерите за добре. Те започват да текат сега. Благодаря. Аз бих припомнил, че след като общественото недоволство се обедини и концентрира през 20-та година и тогава установихме, че продължилото две десетилетия управление предимно на ГЕРБ зад колисно на ДПС и техните партньори са довели държавата до пълна катастрофа. Тогава установихме, че освен, че институционално се е разпаднала държавата, тя е в демографска, икономическа, интелектуална и културна катастрофа. Тогава президента излезе и каза: мутри вън. Не знам дали помнят хората. Сигурно всички помнят какво значи мутри вън. 3 секунди имате. Мутри вън, това са хората, това са тези, които ни управляват сега. Времето затова, ви изтече, да? Да, затова бюлетина номер 6. Господин Ханджиев, вие сте наред. 57 секунди. Както казах, може да отговорите на въпроса за оценяването на българската парламентарна култура в момента, а може и да използвате минутите си, както намерите за добре. Ами, призовавам всички български патриоти да гласуват с бюлетина номер 25 за Русофили за България. Нашето виждане за възраждане на българската култура, пропагандата на българските културни ценности зад граница е, ето, да вземем модела на нашия по-голям, на нашия най-голям брат днес, Съединените щати. Те имат една агенция UCA, основна дейност на която е пропагандиране на американската култура зад граница. Имахме една София Прес, която и днес съществува, но тя мимикрира. Тоест, в една държавна институция, като София Прес, трябва да се концентрира цялата дейност, пропаганда на българските културни ценности в чужбина. И затова гласувайте, отново приканям, с 25 за Русофили за България. Благодаря на всички. С това слагаме край и на втората част от безплатния предизборен дебат по програма Христо Ботев на тема националната културна политика и финансиране на българската култура, където участие във втората част взеха Максим Велков, Явор Брейчев, Мария Илиева, Лъчезар Аврамов и доктор Радко Ханджиев. Останете с ефира на програма Христо Ботев от целия екип и от мен Таня Димова. Приятен следобед. Купуването и продаването на гласове са престъпления.